Лично становище на председателя на комисията си. В качеството си на председател на Постоянната комисия по бюджет и финанси бих желал да споделя личното си мнение и професионалната загриженост относно предложения бюджет на община Пловдив за 2025 година. Бюджетът е формално балансиран, но остава недостатъчен за реалното икономическо и социално развитие на втория по големина град в страната. В този проект не се забелязва активна амбиция за растеж, нито визия за стратегическо развитие. Пренебрегнати са редица потенциални възможности за акумулиране на допълнителни приходи, както по линия на приходите от собствена стопанска дейност, така и от участие в значими национални и европейски програми. Липсва инициатива за търсене на нови финансови източници, които да облегчат натиска върху местния бюджет. Сериозният и системен проблем е отношението към районните кметове, които по силата на закон са избрани пряко от гражданите, са най-близко до хората и ежедневните им нужди. Те са част от градската управленска система и трябва да разполагат с финансов ресурс да реализират идеите и ангажименти си. Оставянето им без реални инструменти и средства ги прави уязвими, отслабва връзката между гражданите и институциите и подкопава доверието в общинското управление като цяло. Не виждам ясен стремеж към дългосрочна политика за развитие на обществените услуги – образование, здравеопазване, транспорт, социални дейности. Вместо това наблюдавам бюджет на оцеляването, а не на прогрес. Оставам с усещането, че при изготвянето на бюджета не са отчетени предложенията и експертизата на самата администрация, както и на редица компетентни служители и граждани, които имат потенциал и опит да допринесат с полезни решения. Особено тревожна е липсата на адекватна подкрепа от страна на държавата. Републиканският бюджет отново подценява Пловдив, въпреки че градът е реалният двигател на икономическото развитие на България. Населението на Пловдив надвишава официалната статистика. Това води до недостатъчно финансиране и несправедливо разпределение на национални средства. Колеги, това са моите опасения, но въпреки това ще апелирам за подкрепа на бюджета. С ясното съзнание, че това е една основа, която трябва да я надградим с ясна управленска визия, като направим конкретните крачки за нейното подобряване и амбиция за устойчиво развитие. Нека този бюджет е отправна точка и всички заедно да подобрим, всичко да подобрим с нашите политики, които да имат дългосрочен ефект. Благодаря ви.